Окей? Окей. Да го дръпна ли? Да. Ще ли да ме засили? Чакай, чакай. Чай сега ми отрежеш От краката. тази страна, Добре, не? от тази. Чакай. Ево, Миланка. Ево, брат. Сей, още не. Чакаме, бе. Готови. Старт. Чакай, не! Чакай! Тук трябва, иска да знае кога. 3. Ема, готови ли сме? Готови сме. 3, 2, 1, старт! Айде. Давай, давай. Готино, бе! Много яко.